Хора, време е за Kill Race с моя приятел Христо. Ще играем Duo Showdown 3 игри и който спечели повече, ще спечели предизвикателството. Преди това на рандом си избрахме герои, с които да играем. И той ме избра с Гром. За всички фенове на Гром, съжалявам за това, което ще кажа. Много е слаб този герой. Не е моят тип. На него му избрах Пам, който той доста харесва. Което за мен не е добре. Оф. Не! Разкарай се! Да, погледнете на него, колко ще му е лесно. Пам! Как може да ме избра Пам? Беги. 3, 2, 1. Добре. Тук съм. О, брат. Толкова с по-добри герои можеш да ми избере. Не, той взе кил. Добре, наяд. Втория. Това герой много яко изглежда, като излезе може да свична на и да си го взема. Найс. Добре, събираме кутийки. Много мразя Гром. Много трудно се игра с него. Оп, май взех кил. Не съм. Оп! Фърлям! Оу, взех кил! 1-1. Къде е този? Оп, ето ги. Не! Лили! Не! Давай, убий го. Не. Той взе още един кил. Това не е добре. Добре. Имам супер. И сега, ако яко те наспамя, буквално нищо не го направя. Мисъл, нашата цел е да победим и да правим килове. Не! Можех да го изравня, но той продължава да води. Трябва да направя обрат. Да видим доста бързички игри. Оп, той е забил. Найс, това е добре за мен. Отби. Оп, хитнах един. Добре, Гром. Събирам тук. Чакай. Оп. Да, изобщо не видях. И губя предизвикателството. Жалко наистина. Ами хора, това ще бъде за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да направя поредица, в която печеля игра с всеки един герой, като почва от най-слабия и отида до най-силния ми, лайкнете това видео и напишете долу в коментарите прави поредица. Чао!